smedlija, ero ne, niste smel, le, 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 daj Boga. Niste sama tirani, baga, e krasti koskjeri, evrolove, festine godjali, u antre de la le, oh te, kele te, šampioni de, bar, vala, dresolano, krasti, krastica, krasti, thank you.
jeszcze raz. Динамични. Адво. Еми, Браснела отначало не знаеш какво се прави. Адво. После вече си свидиш, кой ти сяга душа. Да. Сей, казах ми Браснела да започва. Пускаря. Тенакъм по най-бързия начин да дадам Мара Парас. Касна най? Казя с него. Сега вече започваме Браснелата. Дай да видим сега кой ще е първия тук. Така, вече имаме една пара пусната тук на зета. Момчето се казва Гънито, не така? Айдите, няма да повтарям. Давайте, минавайте. Мале е във фоху, до сега половата минаха. Но пашки чакат хората. Значи с музика, те ще спят. Ето, вишки, те са да спа. Айдите, давайте. Отпините, също дай една пара. И Таня. Ето майката на дета, бащата също дават пана пара, братчето минава, една слъпва, право. Митко дава една пара на дета, държи ви за момчето. Ето бабата, една хубава целувка, мене никой не ме целува. Чоко даде една пара, Бетчето също една целувка, его дядото, бабата. Каква хубава силовка му даде, браво, бабо! Ти сте жив ли това, жопа? Жеко, даде една пара. Милена даде една пара. Ана Банково също даде една пара, момчето. Илия, давайте, атака, атака, но опашко ме искам. Радка даде една пара. Мади. Нашия бортуче тук даде една огромна пара. Наско. Сласчо. Митко. Ате, минавате по-бързо. Тончо. Сузито. Гонята. А така. Идва кръстника, най-важната клешка тук на сватбата. Дава една огромна пара, а те цулни зета, а така. Иждаме цък, цулуваш и цулуваш, кръстник. Нелета койна, дава една пара. Личо, нашия бутучия цена. Сойчо. Сенко, дава една пара. Челата най-големия коскър на Слънчия брег даде една пара. Мишо, нашия приятел, също една целувка. Семко дава една пара.
Давайте, давайте, по-бързо минавате, момчета! А, така, както преди малко бяхте на опашката, така да бъдете. Ангелина даде една пара, на зета, Мандака дава една пара, е жив и здрав, мой приятел. А, така, давайте, давайте, давайте. Аз ги знам още кои, тук ги наблюдавам, не са станали. По най-бързия мят, а, така, Кръстничка даде една пара, една целувка. Баба Тана, на наше женско, бабата. Така, други има ли? Знам ги, виждам ги. Давайте. Да може да се свири тук, те спорят, идват много далеч. Лико дава една пара на зета. Мишела дава една пара. А така, а така е. Виждам го, но пашта си, браво. Давайте по-бързо минавате, че да. Сей. Еее, Мандака, виж. Ренито даде една пара. Мандака идва от Англия, дава паунди, паунди. Така, тя бабата даде една пара на детството. И ето има английски паунди тук в пуска, не е англичанин. Браво. Добре, брати, добре. Добре, Манзак. Други. Камелия, Камелия дава една пара и пръсни, зета пръсни, а така. Наша Мишо пружинката даде една пара и една целувка. Мима. А, Мишка пръсни, зета, а така. Наша бутучет Мишо даде една пара на зета. Баба Тяна дава една. Чанка! Танка! Баба Танка, Чанка! Ей! Нашата Елиана тук дава една пара, една целувка. Баба Мина, това е вожда тук на Тополо град. Браво! Давай по-бързо минавате да ползвате музиката! Айде, има още десетина човека, виждам ги, не посочи имена. Айде! Чакай, аз много говоря, пък аз не съм дал. Чакай, аз. И аз давам да не чувам думи. Кво даваш? Ето дадах една пара да не чувам думи. Така, дадах една пара, ама това тук собственика ще го ползвам много, дай. Гумата! Чакай, вие имате шпикер, за кого фанати тук, бе? Човек е номер едно шпикер, вие... Ааа, едно шпикера тук, бе? Добре, останаха 8 човека, виждам. Да не посочим имена. Айде! Данчо, покарай, братя, искам една динамична музика. Не, не, от теб една песен за мен. Ето, после ще покарай ми. Саваш ли? Винаги. С Богом, Галя, приятели. А, да. Така, Данчо, посваряме дето ще пее. Те с 8 човека ги чакам да мине in person. Ясно! Ти ми казах,
с Бога, мила ти прошепна. И ще се тури. Върнам с 25 години назад, приятелю. Която вечно ще кърви с Бога. Гале ти ми каза с Бога, с Бога, мило ти прошепна. Явно ти нямат намерение те да минават. И ще се нямат намерение, да. Ранено стави, която вечно ще кърви с Бога. Така, нека, нека си прием музиката. Значи тез 8 човека аз ги прощавам, да се живи и здрави, поздравяваме собствениците на заведението и Зета и Булката, музиката си продължава. Айде, бита, почти. Така, с браснината свършихме. По-бързо. Ирод ме сунесте туара, мома скоро астрария, мома скоро астрария, усине шудро, усине шудро. Pusine shoro, no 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 no. Yes. Merci Romani. Така, слушай, да. Специално за Сватанака му, Абет Мансака, специално дежима, айде. Само пожен сте се само, ако на бързайки ще чия. Айде, дежима. Айде, Мансака. Росе Барсака. Гиля баба чавалено. Овов. Гиля баба рубалено. Андаркая. Пусть наука. Гиля баба шабалена, гиля баба румалена, адаркая пуша наука. Ла-ла-ла-ла, да еле-ле вода. Наси! Не, Зелена, зелена яка,
луря. Лоле, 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 те уща. Леле, тук е камена, Яша. Си обичам, дали съм и вен, всеки ден се питам, дали съм и верни, всеки ден се питам. Те са очи зелени, също обичам. Алло, оркестъра, дайте малко почува, моите ръчета. Саксофониста, къде е? Настроите са малко тук. Малко почува. Хоу, хоу. Само писам дали си тук, искам да знам дали си тук. Само. Искам да го проверя. Така, здравейте, дами и господа. Малко репата иска още малко. Дете се представяйте, към един часа ще намалете. Дете се представяйте, продължаваме да се надеши най-добрият шпикер, тотото, тел, хоу. Така, малко да те... Въобще поням да кажа нищо за тебе, бе. Така, продължаваме най-вече с диджей Гума тази вечер. Тази вечер за сватбеното кържество. И продължаваме вечерята на Кръстника. След само за Веско и най-вече за неговата най-добра съпруга. Марш! Оркестъра, ставайте, отбързарайте! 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 Леви, раз, два, три.
малко да имате самочувствията. Ако нещо, някой лентичка, нещо да направим. Искате ли нещо още в началото да направим? Добре. Сега е момента. Аз дойдам от нас само с една. Разбирате ли? И продължавам и. Давайте марша, давайте марша, да бъде се свършим работа. Специално за кръстника, за Веско. Кой си ти? Ние искате ли? Да, тя ми доля. Нещо да искате ли? Кръстник. Ако той кръстника само 60 кг човека, бе. Искате кив ти, Жор, кръстник. 5 евро. 5 евро, ей, братя. Не, не, не. Права трябва да дам. За 5 евро ще чуете пак да тварите дърва, ей, утре. И не съм, помислете се малко. А по-хубаво да гледете, ама не дай пари, те ще изиграят нещо. А, чакай се. Някой открадна тук, че да няма хвала, да ви. Не дай се смейте. Не дай се смейте това. Няма. Няма. Дизайн. Давайте. Кума е морна, няма стайра. Не съм чакал твоето куче. Е, това е оригинално. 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 Оригинално, агнето е от нас, кога дръв Да, да, точно. Давайте тук на кръстника, ще изиграете нещо. Кичек ще има за тях. Кръстник, задръж парите, който ще ги вземем, върху ще ги трябва. Така. Давай за братята, ти венци не играеш, ама... Добре. Ще после ще направиш една молитва за нас, братко. Хляба също дойди, давайте моите деца. Също една питка. Опа! Тортата специално за кръстницата, за Милена. След 12-та, Миленче. Да не мърчеш много кръстника сега. Продължаваме. Бутилка уиски. Петолката също. Потвори ги ти. Наденичка също. Опа! Пирихолада. Сладко също. Опа! Това е новия сет. Веско, това е новия сет. Може да ти също малко. Къде да то взет, мачкай го. Колата също, продължавам ли? Опа, тази момиче наш вече. Това е без пари тук. Фанта, бомбони шоколадови, давайте. Опа, джет кредита, бабата идва. Чакай, бе, виж какво направи, той ги взяли тук да дойде, бе. Ама той е карен на дядо ти там, бе. А, така че ти е, виж какво прави. Това е сервитора. Първо се пробва, после се дава. Точно така, бе, тонче. Живи здравна си, това е джет кредита. Това е младши джет кредит, младши. Младши, точно така. Значи няма отрова в него, всичко се ползва. Още трябва сладки за кръстника. Продължаваме и кръстник. Кръвно имаш ли, бе? Ама ще дигнеш, батко, много сладко тази вечер. Още трябва сладки, бомбони. Дай малко на дядо ти, бе, на павката. Стоп, давай, Никичек, оркестър е секси. Давайте му отричете секси. Yes, yeah. Екъде, да само за кръвнетиста. Я ще му брал, давай. Съкръстника. И дискотека беша йора тирава. Еша е дихава. Дискотека меша и ора тирава, еча е дикава, тея е сето бигини жана. Кил, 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 а, кил, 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 а. Голямо тупе, голяма работа. Верно. Средно тупе, средна работа. Истина. Малко тупе, секси курба. Малко тупе, секси. Давайте оркестъра. Трябва да събирате малко цветя, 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 да направите хубав букет за оркестъра, разбира се. Продължаваме, давайте моите лица. От камито. 60 евро.
Една бутилка водка. Дребни сладки също. Давайте да пропишем вечерята за кръстика. Да просто ще продължаваме с шоуто. Още дребни сладки. Давайте. Целувки, пасти. Всичко за кръстика и най-вече за Мирчо, за много стопа. Малко да го подсладим, бе. Ей, баджанак. Тук ли си? А ви какво става? На сватба ли сте? Не сте ли? Дръжте здраво, бе. Вашия човек е кръстика тази вечер, бе. Оркестъра, къде сте, моите вечера? Искам да свирите нещо, ама... Сакси, къде си? Сакси! Искам нещо оригинално да свирите. Давайте с шитарите, оригинално! Еша, еша! Еша, ме браво! Раз, два, ха, ха, ха! Еша! Айде, кръстник! Ти си, ти си! Верно! Още, още!
модерно. Още можете. С мен ще изкарате от някъде до 1 часа, няма проблем. Данчо, къде си, бе? Данчо, къде е, бе? Данчо, ела тук, моето вече. Алло, алло, и мали.
кръстник, кръстник, та-та-та-та, патроне яди, не-не-не-не-не-не-не-не. За кръстника специално, хайде патрон, кръстните, фамилия лче, и жиля мама, не-не-не-не-не-не-не-не. Хайде пони, яшо, яшо. Тати, от Емил Бържитката и най-вече от Мариана. Аплодирайте ги тази вечер. Тази вечер завеса най-добрия оркестър Зара Лейди. Ак една мабати, мачо мачо. Романа Жанен? Турчен билон си? А, Роман си нам. А, хора хана са жана са Романа си нам. Добре. Та жана са тук не шага му това. Така, оператора искам да снима. Аплодирайте тази вечер, Веско и най-вече Ивито! Сега се свири нещо, ти знаеш какво трябва да свириш. Ножа къде е, Веско? Лекичко! Кръстък, къде си, кръстък, къде е, бе? Къде е ножа, бе? Къде е ножа се? А, така, дайте ни го. Ако нямате нож, дайте на самия. Оркестъра, искам, значи на сватба на турата, 1001 нощи. Знаеш ли го? Диме,
И Заура ли горе ти кажа? Точно, точно моето учета. Давай да се организираме. Свирете нещо турска музика, все едно сме в някой филм, бе. Давайте ме, моите момчета. Е, къде, кръсте, къде, къде, кръсте, къде, аре, ставайте тук. Еш! Истина, е, това е истината. Веско, здръж здраво. Иво, натискай! Иво, натискай, не няма! Той днеска ял ли, бе? Ти ял ли си хляб днеска, бе? Бързаш да идеш? Иво, яш само моето момиче ти. Яш ли дей да упускаш да иде? По-нагоре, така. Дай към носа дай. Към носа, майко. Лъжи, лъжи. И Жандро Хауна. Аплодирайте младото семейство, има ли гости тук тази вечер? А така, дайте малко шоуто, бе, точно така. Живи и здрави да сте моите лица и да се радвате винаги. Живи и здрави и много-много щастие в живота. Кръсте, къде си, бе, лато кога кръсте, къде, бе? Детко, айде лато кога мисля. Хапай малко, бе. Имаш право да хапаш. Дай малко филицата на кръстника. Дай да видим кръстника, да не може да видим. Ей, кръстника. Кръстника може да иде. Няма, няма. Кръстника може да дойде до четвъртия етаж някъде. Така, може да се снимате тук, всяка снимка е безплатна, само също 2 лева, снимайте се, тук за 10 минути, повече не. Thank you.
Малко съмисли най-вече за рождебника, за оги, за личен приятел. Много трябва. За оги, за рождебника и най-вече за малко, за семейство. За личен приятел. Само един поздрав и най-вече за малкото семейство. Задържи малко, може ще прави. Само една две минути, няма проблем, че да ги. Само да се остива тунчета, едно чепче, едно подаръка и после ви се продължавате, няма проблем. Само тук една-две снимки да направя, да ни се блъскаме пред тим, да ни ме притесняваме и вас. Оператора снимай, само срещу 2 лева, мое друже. Дайте още малко от това, една-две минути, снимайте се и ще започнем да спираме. Ай, давай другия, давайте, давайте. Още има ли? А, ти си последни вече. Да, благодарим ви. Хоу! Пересъдни и шитари, лада да взимайте торта, моите учета. Оги, давайте моите учета, да, торта тук. Поръчката ще изпълните. Стоил, бърза, отива на бала. Иво, оператора, къде си моето ръче? А, така, стои мое точно тук. Иве, взимай тук подарък към моето обичи. Задръж, задръж, Веско. Взимай подарък, като е бърза да се прибира ръчето, отива на бала. Също така дава 70 лева. Пожелава да Владо се вижда много-много, здравия живот и много-много. Дълголетие. Оркестъра. Карайте си поръчката и продължавайте на 10. Давайте моите учета. За оги, за женика специално, за лише приятели, на лише тонато за лично. За рожденика, за личен приятел, я шоги, ти си врапи, цей, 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 цей. Оги, оги, цей, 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 само за рожденика, за оги, оги.
καλάθι παρόσια. Κάτι είναι του σασία, κάτι είναι του τεσούδε. Οφό, όχι βρε, καλάθι παρόσια. Κάτι είναι του σασία, σαν είναι εγώ και φύτε σερέλ. Οφό, οφό, μα, είδους μάνα καπίνε. Εξάς, εξάς τα λάβα, μη κόβινο είδους μάνια. Εξάς, εξάς τα λάβα, μη κόρινο είδους μάνια. Εξάς, εξάς τα λάβα, μη κόρινο είδους μάνια. Εξάς, εξάς τα λάβα. Thank you.
специално за играчите. Боня, джигули, джигули. Емил, ръжиката лично, да се живи здрави Сатанака!
Сватанака. Айде седи добре на най-кючи. За врати, да, специално за врати. Айде не да обинаме кючета в оркестъра. И за Салчо Дявола, за Панко, за всички гости в заведението. Ето да живи здрави. Айде да видим какво можете. Някакъв друг човек специално за диджей Гума, специално. Айде! И пристига още една пара за диджей Гума. Пристига една пара да се продължи кючета от Косо Бабата. За всички гости! И за Емил Почивката. Мазака, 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 от Англия, за гостинина от Англия, оригинално, силна батерия. И за всички ирландци. От Кочо Бабата.
специално за автомивка Радост я ще бе, гоня. We'll be right back.
Ей, тама са сработили, работа стана, но нищо става, че чумбочите натискат работа на бъде, ей. Покрай вас я ще изгоря, да знаеш. Осени ми и я ще изгоря. Така, нека да седим по местата си, да не видим някой, да не е гладен тази вечер. Музикант, ядате ли? Ама виж, идете с два часа с мен, ама какво са плащите? Де са практикнете, може ли, че да? Давай камел тук на музиканти. Ало, Фейсбук, Фейсбук, музиканти, да нямате приятелки, бе? А, имате жени, бе, имате деца. Точно така, по 2-3. Викат с мен ли си, бе? Значи, това са хора, не, аз колко хавра, бе, бе. Точно ли, дърсо? Така, продължаваме с една от изгнаните да се дадем подаръка на младото семейство. Най-вече за Веско и за Ива. Оркестър, искам да свирите къде? Данчо, къде ли, бе? Нещо има от как? Така ли? Добре, да знам. Певеца Черни огнени очи. Ева да му правя. Направи ми сърцето тази вечер. Аплодирайте младото семейство. Продължаваме с тази. Черни огнени очи. Да я то обичам те. Викат обичам те. А керванът си върви. Аз не мога да я спра. Обречена на друг, отдадена на друг, тя не е замечена. И така отминава пожарите на любовта, само въглено става да гори под пепелта. И така отминава пожарите на любовта, само въглено става да гори под пепелта. И продължаваме специално за Емил Брежитката и най-вече за неговата половинка, за Мариана. Обречена на друг, отдадена на друг, тя не съм не жена. Беше мое седем дни, един различен свят, макар и не позна, а кервана си върви. И така отминава пожарите на любовта, само въглено става да гори под пепелта. Благодарим ви, живи здрави. Продължаваме да се знаме подарък към младото семейство и най-вече продължаваме да разкъсваме книга. Ще се знаме за Веско, най-вече за неговата съпруга и най-вече за неговите деца. За кръстника, защо? Давай, айде кръстника, бати, иди си тази вечер! Айде кръстника! Айде кръстника, бело моноя жена, айде кръстника! Айде кръстника, айде сега на пара за кръстника. От чорбачията, от Емил! Беля моногя жена, айде кръстника. Е, маташ, станика, ковхища пола. Дай малко темпо. Е, нега, папота душа, танута писа. Сетре, този сватба, ти ще бъдеш кръстника. Хайде кръстника, хайде кръстника, хайде кръстника, дигай ръцете горе. Хайде кръстника, хайде кръстника,
Ти любовно ги сина, айди късника. Айде! Чей, чей, чей! Айди кръстника, айди кръстника, и любовна жена, айди кръстника, айди кръстника, айди кръстника, и любовна жена. Kill И само за кръстника, за шампиона, за най-големия. И си ми дърка била пашманде, макила маги тайни пари, вали мелчу шапи кава. И си ми дърка била пашманде, Кирла маги тайни пари, Оли мелчу саби кава. Кил, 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 а, кил, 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 а. Голямо дупе, голяма работа, средно дупе, средна работа, малко дупе, секси турбо, малко дупе, секси. О! Благодарим на оркестъра. Продължаваме да видим с кръстника. Продължаваме с кръстника. Първо давам булката, първо после зимови.